Разкажи нещо за себе си, Космо. Ами, първо, най-вероятно ще насъря от страх, така вики тази история. Но... Разкажи нещо друго за себе си. Добре, Марко, сега. 5 минути. Тази история започнаха всички добри истории с има едно време или добри цветали времена по-скоро. Ми се случи така, че живях и учих в един много прекрасен град на южната част на Африка, градът се казваше Кейптаун. И най-якото на този град беше, че в центъра му има национален парк. Национален парк, той е по-скоро планина. В него животни по-скоро имаше само зебри, други пасни неща, като луви и там подобни, не се разхождаха из неговите граници. А университетът ми беше доста близко до него, както и общежитието ми. В университета бяхме една доста щура група приятели, един от които се казваше Фрейзер. Фрейзер беше много момче, което е живял по средата на Южноафриканската пустиня. Така да се каже, там малко доста прилича на Австралия, т.е. те се занимават, понеже няма много вода, занимават главно с отглеждане на овце. Но до това стигнем малко по-късно. Една много приятна вечер. Ние решаваме, че ще изпушим, ще изядем един сандвич заедно, защото не искам да се инкриминирам. Решаваме, че ще изядем един голям сандвич. Се чудихме какво да правим, тъй като общежитието ни беше една магистрала, като пресечеш магистралата от среща на националния парк, решаваме, че доще по-интересно, ние ще пресечем магистралата с всичките си 8 ленти в едната посока, 8 ленти в другата посока, ще прескочим голямата ограда на националния парк и ще отидем там, в природата, да ядем сандвичи. Качваме се, почваме едни 15-16 весели студенти да се разхождаме, пресичаме 8-те ленти на магистралата, за малко да ни отнесат някакви коли, които с 150-160 км в час. Прескачаме оградата, разбира се, отиваме, качваме се едно хълмче, сядаме сред тревата, след природата, гледаме колите как минават, гледаме планината, която до нас, виждаме светлите на града. Всичко е прекрасно, вадим сандвича, почваме да подаваме сандвича надясно, както се прави с тези сандвичи. И започваме си говорим някакви неща. И изведнъж Фрейзер се включва и почва да разправя и казва ми всъщност да беше овце е адски яко. И ние всички, какво става тук? Защо? Вижте какво, те са точната височина, не трябва нито да клякаш, нито да ставаш, има за какво се хванеш, да вика, окей. И почваме да си мислим, и той Фрейзер, човека е живял сред южноафриканската пустиня, най-близкия му съсед, най-вероятно момче е бил на 150 км от неговата ферма, най-вероятно само с овце е могъл време на време. Но темата продължава да се върти около това колко яко или не е яко е човек да се занимава и да прави разни неприлични неща с овце. Ние, разбира се, продължаваме да си подаваме сандвича наляво надясно. От време на време почваме да се чудим мачева какво става сега, той защо ни говори за тези неща, да не би да си мисли, че ние сме овце, някакви такива неща, той съдни параноята, както става, когато човек яде сандвич. И в един момент аз подавам сандвича надясно, обръщам се и зад мене едни огромни черни очи и едно ризано лице, което впоследствие се оказа зебра. Но аз изпищях като много голямо момиче, почнах да бягам, зебрата също почна да бяга. Фрейзер стана и той почна да бяга след зебрата, като казваш тихо, искам да я целуна. Горе-долу историята свърши с това, оттам нататък ние решихме, че повече в този национален парк няма да ходим да дадем сандвич. Оставихме си да си капваме сандвичите на балкона на общежитието, което гледаше към националния парк, по-скоро и към магистралата. И така, това е една история за това как говорихме за животни, направихме се на животни и в крайна сметка аз бях доста страхлив.